Без майка и толкова. Не ме почти на школа. Децата няма кой да гледа. Помага. И що да правим? И дома месеш леп. И нема купечка како сега. Трябва да отработиш, да се изработиш, да се облечеш. Да. 81 потерах сега. Един месец веќе гара 81 тера. Ау, па не съм зная за тој. У 80 години 200 кожи сукаваме. Я, 2 пъти сукаваме, сега аз ги замесалах погачите. Работа ми се. Аз работам. Круши, имаме сеяни, сееш, има сеяно, аз се копам, вадам, пипер, френки. Се съм аз, они са на работа. Тия децата още толкова не знаят по школа. И то аз дойдам по-малко работам. Помагат внуците? Помагат? За водей не помагат, за копайне. Шо нам сеяваме на година-две тук татун. Та нивата тук шо е. Не ми се седа така. И помагам, берам татун. И они дават сирене, млеко, все. И бите, шо зна, я кажах. Снимаме я, нуко. Нека гледат, бе. Нека гледат, шо, аз не се замарам. Аз съм без маж 33 години. Довица. Баш одлично. Нека гледат. Още от дето съм таква. У Задръкът снимана съм, награди добавах. На 16 години кило катран съм събирала. Тато не се работеше толкова. Житарите се работеше, офион се сееше много. И сега офион па не дават. Ако не дават, па татуно хубаво парички взимат сега. И па ние не може да работим. Нема кой. Бизнес, комчия. И седам, имаме компютъри, имаме 2-3. Татко му добива компютъри. Добива телефони. Нека ме гледат, чо? Ви годи, например, ова слава? Таква слава ви годи? Ajde pesma, evo! Баба Роса и внуко. Ау, комплет. Комплет сме, двоицата. Играме и двоицата. Пееме. И он колата почти и аз от татуно дойдех. Седнах там на клупата. И сега да лежам ли, шо да правя? Бягова дойде. За свире тази свирка, аз как станах. Абре, кръшейне, двоицата. Кръшиме се. Баба, знаеш ли? Знам, бе. Знам се. И вай снимаме. И шо? Дай вино. Па аз тя така. Музиката чучек. Игра, вич. И он игра. И аз заиграх танак от клупата вонка. Играме и двоицата. Баба ки те снима. Снимаме весинче. Аз сите ги знам. И на младите, и на старите. Коя е по-хубава? Коя е по-хубава свирка? Знам ги. Младите едни са само кръщат се. Хубаво трябва да играеш. Аз едно време, къде беше како момичка, танци воде емелели. И на танца, и момчето ми танци водеше. Здраво. Що кажете за компютрите? Що ти кажем? Те гледате младите, вие се в компютъра сте. А що гледаме кога седаме? Голи женски, те пространство гледате по женски, питате, тама, вамо. И шо? А вие седете ли на компютри? Седеме. А на Фейсбук седете ли? Седеме. А пишете ли си? Пишем се. Все живо и диво правят, а? Все живо и диво правим. А ако седете на компютъра, що правите? Шо правим? Те гледам тука. Шо и да, нали? Шо и да, я баби гледам. Тука все е пишано. Голи женски не излезе. Една жена. И аз ли съм? Днес. Друга жена. Нали? Да. Пишат си младите. Еми. Седат ли на компютрите? Седат.